Ако търсите готини местенца за кафе или ядене в Абу Даби, ето къде може да отидете. Първото място се казва Алкалайм и се намира в близост до Лувъра на плаж Соул. Това е по-скъпата част в Абу Даби с много хотели и чужденци. Този плаж също е и бикини плаж. Заведението беше малко по-скъпо, около 20 евро само за храна. Порциите бяха сравнително малки, но пък много вкусни и полезни. Обслужването също беше топ, а декора много креативен и навръзващ се перфектно с плажната атмосфера. Следващото място се казва Let's Paddle Cafe. Тук декорът също беше супер сладък, плюс, че имате гледка към небостъргачите. В близост е до най-високата сграда в Абу Даби и тук пробвах най-голямата и най-вкусната корабийка с течна нутела вътре някога. Имаха и много хубави смудита и кафе. Цените също бяха по-скъпи, около 8 евро за смуди или 8 евро за корабийката. Ето и още няколко заведения бонус, които не посетихме, но ми бяха в списъка, така че можете да ги пробвате.